Здравейте, уважаеми зрители на Кейбълтел! Намираме се в сградата на Народно читалище Васил Левски. Целта на нашата визита е предстоящата фотоизложба, организирана от Народно читалище Васил Левски, град Димитровград и община Димитровград. Повече за тази изложба ще научите от председателят на читалището господин Здравко Нейчев и от авторът на изложбата господин Милен Младжов. Здравейте, уважаеми зрители на Кейбълтел Димитровград. Поводът днеска да се съберем тук е откриваме културния календар на Народно читалище Васил Левски с една фотоизложба под наслов Димитровград сега. Фотоизложба, което е дело на нашият ръководител на фотоклуба Милен Младжов, която ще бъде уредена в община Димитровград. Мястото е топлата връзка в общината. Ще бъде открита на 15 февруари този месец. Благодарение на госпожа Милена Тодева, което с нейно съдействие и сътрудничество тази изложба ще бъде факт, за което искам да приканя всички димитровградчани, всички читалищни деятели и гражданството на Димитровград да заповядат на откриването на тази изложба. За малко повече информация ще дам думата на ръководителя на фотоклуба при Народно читалище Васил Левски, Димитровград, господин Милен Младжов. Здравейте, аз съм Милен Младжов, ръководител на фотоклуб при читалище Васил Левски, Димитровград. Искам да ви поканя на моята първа изложба. Това са 32 фотоса от Димитровград, така както аз виждам нещата в града. Мисля, че ще ви хареса, затова заповядайте. Господин Младжов, от кога се занимавате с фотография? Занимавам се с фотография от много време. Сега тук ми подадаха ръка и намерих поле за изява. Следващият ми въпрос е, кое ви подтикна да направите тази изложба? Както всички сме усетили в последно време, битието е много тежко и именно това ме накара да представя тази изложба. Една гледна точка, която показва на хората, че освен всичко лошо има и хубави неща.